Къде е това? Там при блок. Изтича напред и ги хвани по блок. Другия? Малко е кофти на това слънце, момчета, ама... Дай са пейки. Такова. Вие сте мъдливи, са навели се глави. Без коментар. Ама, Аз не знам нищо. как не знаете? Защо сте тук тогава? Значи вие не знаете защо сте тук, така ли? Метални елементи. Как е работила схемата? С този начин си купувате гривни обувки и така. Вие сте най-добре облечени от всички. Колко пари спечелихте до този момент? Хиляди левове ли спечелихте? Само в Благоевград ли предлагахте? Да. Значи, трите лица, които са задържани, са хванати в момент на осъществяване на поредната измама. Гражданинът, на който са се обадили по телефона, е изпитал някакво съмнение все пак и се обадил в полицията, че някакви лица му предлагат изключително изгодна сделка. И така в схемата всъщност е включен полицай. И по този начин те са били заловени в момент на осъществяване на сделката.